Господин Петков, какво мислите за предложението на Бойко Борисов, всички министерства, а пък за вас остават регулаторите и външно? Това, което искам да дам като съвет на господин Борисов, че ако иска да преговаря, да дойде утре на срещата и да говорим по всичките тези теми. Ако иска да делегира на Мария Габриел, да делегира. Разбираме, с удоволствие утре ще говорим с нея също. Но тази идея хем делегира, хем преговаря през камерите е абсурдна. И тук искам да му направя едно предупреждение. Да спре да дава епитети. Вчера някой бил послушко, днеска някой бил корумпиран, трети бил лош, а това не помага. Ние се държиме с голямо уважение към екипа, преговорния екип на ГЕРБ. Ще продължим да го правим това. В този момент моля да се удържи малко с тези епитети, защото единственото, което прави, е възпалява и прави тези преговори по-трудни. Ние влизаме с конструктивен тон и този конструктивен тон ще го запазим. Но и той трябва да има малко дисциплина. Ще се откажете ли от Асен Василев като министър на финансите днес отново, господин Борисов? Втори, че за него той е неприемлив. Кана господин Борисов утре да дойде в 6 часа и да ми го каже в лицето тази негова идея и ще говорим по темата. Вие ще бъде ли обсъждане утре самостоятелно решение? Аз много се надявам. Честно, ако той наистина мога да делегира на Мария Габриел, ама наистина, не, тогава аз имам чувството, че ще имаме добър шанс за едно добро правителство. Но ако си играеме на делегирам, ама ще ви кажа всичко през медиите, това е деструктивно. Е, признай, уговори много, ще бъде ли обсъждан министерския състав? Това, което ние сме казали и ще го поддържаме много силно. Значи, този кабинет има смисъл. Само и единствено, ако нашите реформи продължават. Ако не продължават, няма смисъл. Няма да държиме едно правителство, само за да има правителство. Ще държиме това правителство и ще го подкрепяме. И ще дадем всичко от него. И ще застанем зад Мария Габриел. Но трябва да знаем, че съда става независим, че регулаторите почват да работят за хората и че службите почват да работят за гражданите. Тоест, утре конкретни имена няма да бъдат обсъждани. Ако утре се разберем за реформите, за механизма за регулаторите, който е заложен още в декларацията, с която беше избран на първата ротационна форма. Искам да ви припомня, 9 месеца ние този механизъм не можем да го договорим. Ако утре се разберем за всичко това, постигнем договорки, стиснем си ръцете, няма никакъв проблем да преминем и към останалите теми. Но има логика и тази логика е, че едното нещо служи за да го има другото. Правителството служи за да могат да се случат реформите, да се изчисти съдебната власт от нотариуси, джуджета и всичко останало. И регулаторите да започнат да работят за хората. Това не интересува по същество. Да се разбере, че няма да изключи, напротив, даже ще включи ДПС в двете трети мнозинство, в регулаторите с квалифицирано. Това приемливо ли? Така ли ще стане? Ние настояваме да има много ясна формула на носена отговорност за това кой в крайна сметка ще бъде подкрепен. Фокусът трябва да бъде върху качеството на кандидата, не върху това кой ги е излъчил. Искаме в регулаторите да подпаднат хората, които в най-висока степен отговарят на изискванията, които се обобщават регулаторите. Не, формулировката трябва да бъде свързана с това какви са качествата на кандидатите, защото това е важно. Ние избираме хора да носят отговорност пред обществото. И фокуса трябва да бъде върху техните качества. Също е, обаче, казвате, че трябва да има политическа отговорност. Хем са независими. Как да няма политическа отговорност? При положение, че това се гласува, че това се гласува в парламента. Трябва да е ясно кой носи политическа отговорност за упражняването на преценката за качествата на тези хора, които изпращаме и за тяхната независимост. Някой трябва да може да го взима това решение и трябва да е ясно кой е. Господин Иванов, реши ли се кой ще бъде регулатора, който да създава стандарти в медиите по вашите думи или пък ще може да спира медии? Кажете малко повече за тази идея, както казвате и тук, кой ще преценява, кой е достоен за регулатора, кой не е. Регулатора, който прилага стандартите по отношение на медиите, е СЕМ. Стандартите трябва да са приложени на първо място в закона, а след това може да се доразвиват от съответния Божидар медиен ли регулатор. Вкарва този закон в момента за обществено обсъждане, който ще спира сайтове? Може ли да кажете и вие? Може ли да отговорите все пак, защото не, това е много важно? Има, знаете, такъв има законопроект, кой е негов вносител, може да проверите на сайта. Ние сме го проверили, затова ви тогава защо ми задавате отговор? Добре, кажете сега, как ще се спира една медия? Кой ще играе Министерството на истината? Не чух въпроса, защото... Аз искам първо да кажа, че понеже не бях в Букурещ, явно адреналина ми е по-нисък. Моят приятел Бойко Борисов явно се е заредил с много адреналин в
Букурещ, искам приятелски да го помоля да дойде утре, да седнем внимателно в спокойна обстановка, да преговаряме, защото българските граждани очакват от нас да им осигурим стабилност, предвидимост и ние трябва да го направим това нещо. И също така, съвсем приятелски, макар и през медиите, аз ще му го кажа, разбира се, на четири очи, като се видиме, но заприличала е на Румен Радев. В смисъл, една добра дума ни казва за общото ни правителство. Само критики срещу... Не му давате право, срещу... Ама правителството 9 месеца свърши прекалено много работа и това нещо трябва да бъде оценено. И трябва да бъде оценено от партньорите, които са подкрепили това правителство, то е взаимно. Сега аз разбирам и всички ние разбираме, че предстоят преговори за това как ще изглежда правителството и започват атаки срещу един или друг министър, но това не е продуктивно. Нека това нещо да го направим, да седнем заедно на маса на преговорите, без да има нали, камери и микрофони, спокойно да се свършим работа. Два пъти поне господин Борисов отказа да дойде на такива преговори с вас, праща си екипа. Значи ли това, че вие не може да се разберете с неговия екип? Вижте, когато имаме решение, ще ви ги съобщим. Няма да се крием, но трябва да седнем спокойно да се свършим работата. Министрите на вина ли ще бъдат?